В уюта на дома си човек търси спокойствие и защита от стихията. Но живота е соления вкус по кожата, вятъра, който надига вълните и слънцето по парещите скали. Още праисторическите хора са палили огън на входа на убежището си, там, където тялото чувства уют, а очите и душата черпят енергия от стихията, бушуваща навън. Хармонията между противоположностите затваря кръга на съвършенството. Времето спира в твърдостта на скалата под краката ти. Прибоя на вълните откъсва душата от тленното и тя полита с чайката или се гмурва с делфина. Тялото и ума се отпускат и пречистват. Очите пият от безкрая на хоризонта, а песента на вятъра и морето отеква дълбоко в пулса на сърцето. Денят е обещаващ и Созополис ти дава цялата му светлина, още от първите топли отблясъци на вълните. И това е само началото на магията на това място. Магия, която обкръжава дома ти отвсякъде. Двор с мека трева за боси крака. Личен уединен басейн за ласки в кристална вода. Градина за закуска с приятели. В далечината рибарските лодки се носят по вълните. Рибарите събират своя улов, а ти мечтаеш за вкуса на прясна, вкусно приготвена риба. Уханието на морето те кара да дишаш дълбоко, а кислородът подмладява кръвта ти и възбужда сетивата по-силно и от турско кафе. Пред теб е целият ден, за да задоволиш и най-екзотичното си желание. Да се бориш с вълните, управлявайки бърза яхта. Да се потопиш на метри под водата и да уловиш сам храната си. Да си я приготвиш. Или да ти я поднесат след разходка в удивителния град Созопол. В Созополис имаш още безброй възможности. Слез на плажа и почувствай копринения пясък по кожата си. Дай на тялото си няколко минути за спорт в големия басейн, на тенис корта или по прохладните сенчести алеи. Денят бавно отминава, а красотата на преживяното изпълва сърцето ти със сладка тъга. А тя е копнежа на душата по нетленното съвършенство, до което едва се докосва. И тези мигновения са сякаш проблясъци на безсмъртната й същност, която търси небесна хармония още тук, при живе. Посрещаш залеза в своя Созополис и виждаш как последните лъчи на слънцето сгъстяват сенките, смекчават формите и окротяват водата. Усещаш как вечерния бриз измества горещия въздух. Огнената пътека те води към отсрещния бряг, а там, тази вечер, витаят много изпълнени желания.